Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Мулова. Какво сме подготвили в емисията на кратко? И Лондон се включва в кампанията на шоуто на Слави за референдум за смяна на политическата система. Великобритания с официални искания за реформи до Брюксел. Димитър Бербатов, класацията на Daily Mail. Български шевици и носини по света. Следват подробности. Шоуто на Слави започва подписка за референдум за смяна на политическата система в България. В срок от 3 месеца трябва да бъдат събрани и внесени в Народното събрание 400 000 реални подписа. Като представители на инициативния комитет на шоуто на Слави, Иво Сиромахов, Тошко Хаджитодоров и Филип Станев внесоха в Народното събрание уведомления за започване на подписката. В инициативата ще се включат стотици доброволци от цялата страна и чужбина. Младен е координаторът на кампанията за Лондон. Ето какво сподели той за кампанията. Организираха го шоуто на Слави и те искаха да направим място за събиране на пунктове. Нали? Те организират в цяла Европа и в целия свят, както стана ясно, в Канада, в Америка, в цяла Европа, Испания, Германия, Англия. И просто всичко е на доброволчески начала, защото имаше хора, които някои ме питат пари ли, плащат ли ви, какво правите. Искам да кажа, нали, че всичко е абсолютно безвъзмездно и просто с желание, защото трябва да се промени това нещо и смятаме, че трябва. Искам да дадете малко повече информация за нашите зрители, тъй като в нашия предварителен разговор останах с впечатление, че хората не са точно наясно какво трябва да напишат, как да го изпишат и малко повече информация за пунктовете, къде са разкрити към момента и къде предстоят да бъдат разкрити в Лондон. Значи пунктовете са около 25 на брой в целия Лондон. Става дума за източен, западен, северен, южен, навсякъде вече сме организирани. Не е проблем на места, организираме още пунктове, но просто изчакваме да ни дадат точните адреси. За момента сме около 20 човека доброволци, които обикаляме, събираме подписите. Аз ги организирам, за да може да върви нашата работа гладко. Организираме се и с шоуто на Слави, те постоянно ни пращат нови и нови хора, които изявяват желание. Просто хората трябва да се информират, че всичко се пише с син химикал, в адрес по лична карта, един граждански номер и подпис. Това е нищо повече, не се изисква. Всеки го е страх за егенето, разбирам ги, защото това е, си е твое, лично твое нещо и не трябва да се предоставя на всеки, но каузата е една. Трудно ли е да бъдат организирани тези пунктове и трудно ли се осъществява координацията между тези доброволци тук в Лондон? Да ви кажа, не е трудно, защото всичко и всеки мисли за бъдещето и ни омръзна някакви си 240 хрантутника да ни казват какво и как да правим. Просто всеки, който чуе за какво става дума, е на вид да се подпише, ако е нужно да дойде. Имаме една жена, тя иска дори да мине 50 мили, за да дойде само да се подпише, защото всеки един подписал значение. Те оставиха имейл в шоуто на Слави, в смисъл в ефир, и ние просто писахме, много хора писахме до тях и те ни организираха ние сами да си направим среща. Ние си направихме среща, поговорихме си и всичко стана ясно. Просто избрахме мен като организатор, защото имам повече свободно време и ми не е проблем да го правя това нещо. Имал съм опит и в предишни събирания и така. След като бъдат събрани въпросните 400 000 подписа, който е минимума, какво предстои от тук насетне? Трябва да се гласува, за да има референдум. Надявам се не изчезнат както последните или плъховете да ги изядат или нещо да стане, да се наводни склада или както всеки път става. Това са 6 въпроса, които са свързани преди всичко с властта, но същевременно по своят характер те са разнородни. Мислите ли, че хората ще се объркат на този референдум? Че има нещо, което
да ни смущава, да ни притеснява, да не бъде разбрано, тъй като наистина въпросите засягат различни аспекти на властта. Те хората са доста объркани и доста неинформирани напоследък, забелязвам, защото на много хора споделям за какво става въпрос и те викат, ами аз въобще не знам, въобще не съм видял, не съм разбрал. Просто трябва да се информира човек, защото информацията е най-ценното нещо и най-скъпото. Без информация просто сме за никъде. Тия 240 човека искаме да ги намалиме на 120. Ние сме държава 7 милиона, 2 милиона работят в България, ние сме 2400 надвън. Какво правим? Нищо. Освен чрез BBR TV, предвиждате ли някоя друга лондонска медия да ви помогне не само при събирането на подписите, но и при разпространяване на информацията, за да може тя да стигне до повече българи тук в Лондон и въобще в Англия? Ми да, те откликнаха. Аз се обадих на вестник Будилник и на вестник BGBN. Те приеха с голяма увереност това, че искат да помогнат. Сега тази седмица ще им изпратя адресите и ще публикуват в следващия брой на вестниците, къде може да иде да се подаде подпис, как трябва да се направи и защо, защото е важно. Бихте ли ни казали до кога е срокът за събиране на подписите? Срокът изтича на 2 февруари, но ние, тъй като сме в чужбина, трябва до 15 януари да сме пратили документите в България, защото трябва да се подредят, да се организират, защото има тези подписи сега деца с английски адрес. Те просто ще бъдат зачеркнати и ще молим сега хората да се подпишат отново, защото те няма да бъдат взети като номер и като единица. Тоест, допуснати са грешки, на места хората са попълнили английския си адрес вместо този, който е по лична карта. Така ли да разбираме? Да, точно така. Просто сигурно нямат време да прочитат бланките, които сме оставили, защото важно е, пак казвам, нали, повтарям се, с син химикал, ЕГН, адрес по лична карта и подпис. Това е. Къде могат да бъдат открити адресите на така разкритите пунктове за събиране на подписи? Адресите тази седмица ще бъдат публикувани в интернет сайтовете и Facebook на BGBN и Вестник Будилник, както и вашата телевизия BBR TV. Държавна агенция за българите в чужбина обявява началото на седмото издание на годишното отличие Българка на годината. С тази инициатива агенцията се стреми да насочи вниманието към значимата роля на българските жени в чужбина, които заслужават обществено признание и подкрепа. Годишното отличие носи името на Света Злата Мъглинска. Нейният образ символизира традиционните добродетели на българката. Красотата, твърдостта и волята в най-тежки ситуации, вкорененото в нея човешко достоинство. За годишната награда Българка на годината на името на Света Злата Мъглинска могат да бъдат предлагани българки, живеещи извън родината, които със своята активна дейност са допринесли за опазване на българското национално самосъзнание и културната идентичност на сънародниците ни по света, за развитието на българските сдружения в чужбина, организирането на благотворителни акции и хуманитарни проекти посветени на България, популяризирането на българската култура, историческо наследство и традиции в съответните държави. Право да номинират кандидат за годишното отличие Света Злата Мъглинска имат български сдружения от чужбина и техните партньори от България, български медии от страната и чужбина, както и организирали се за конкретната номинация инициативни групи от българи. Наградата Българка на годината 2015 ще бъде връчена през месец март 2016 година. Предложения за носители на наградата се приемат в Държавната агенция за българите в чужбина до 15 януари 2016 година включително. BBR Foundation и Будилник парти подготвят най-мащабното българско фолклорно традиционно коледно парти на острова. То ще се състои в уникалната зала Grand Selby Marquee с капацитет 500 седящи места с
сцена и голям дансинг. Големият безплатен паркинг пред залата е удобство за всички шофиращи. Освен традиционната българска кухня, е подготвена и традиционна коледна фолклорна програма с надиграване, както и много модерна българска музика и световни хитове с DJ TR10. Облечете народните носии, носете знамената. Нека направим празника неповторим и незабравим, призовяват организаторите. Подробности в сайта на BBR фондацията. Купете два пропуска за коледното парти. Отговорете правилно на въпроса, кои двама известни български изпълнители ще участват в събитието и изпратете верният отговор на office@bbrtv.co.uk с име и телефон за контакти. Така ще имате невероятния шанс да спечелите трети пропуск и ще направите коледното си парти невероятно преживяване в голяма компания. Печелившите участници могат да поканят трети човек или да получат стойността на един пропуск обратно. Томбулата ще се тегли на 11 декември в присъствието на юрист. Здравейте, скъпи приятели във Великобритания! За мен е огромна радост да ви поканя на най-големият български коледен събор на острова. На 19 декември аз, Нели Петкова и Теодоси Спасов Квинтет ви очакваме в Лондон в Селби Център, за да отпразнуваме заедно коледните празници в духа на българските традиции с много музика и настроение. Повече информация може да получите от медийните партньори на събитието BBR TV Лондон и вестник Будилник. 19 декември, Лондон, очакваме ви! Великобритания изпрати официални искания за реформи до Брюксел, а при неуспех в преговорите Лондон заплаши с излизане от Европейския съюз. Общността трябва да се съгласи с необратими промени, които да предефинират отношенията на Великобритания със Съюза, заявява премиерът Дейвид Камерън. Великобритания иска реформи в 4 ключови области – да се подобри конкурентоспособността на Съюза, да има повече справедливост при решаването на проблемите между страните в и извън еврозоната, повече автономия за отделните правителства, забрана мигрантите от страните членки да получават социални помощи и придобивки във Великобритания за срок от 4 години след пристигането си. Последната мярка е определена и като най-спорната. Ние сме горда, независима нация. Възнамеряваме да продължим да сме такива, заяви Камерън пред публика в изследователския институт Чатъм Хаус в Лондон, като подчерта, че Великобритания иска ясно, правно обвързващо и необратимо да бъде изключена от ангажимента за все по-тесен съюз. От Брюксел незабавно отговориха на писмото му, като определиха част от исканията като много проблематични. Реформите ще бъдат обсъдени на следващия Европейски съвет. Залогът е успех в преговорите или референдум за излизане на Великобритания от Съюза. Допитването до народа може да се проведе най-рано през следващата година. Камерън изключи провеждането на евентуален втори референдум. Ако гласуваме да напуснем, тогава ще напуснем. Няма да има друго предоговаряне и друг референдум. Затова казвам на моите европейски колеги, с които преговарям, че това е последният ни шанс да отправим нещата за Великобритания и за целия Европейски съюз, каза британският премиер. Българка от Япония избордира с шевици картата на България. Ирен Величкова Ямами живее в Япония от 1988 година. Там тя има собствена школа по бродерия, в която води курсове. Ирен Ямами е добре запозната с българската бродерия и иероглифика и е основател на сдружението Работилница Седянка. Талантливата родолюбка е донесла от Япония последната си творба. Пано, на което е избродирала 140 български шевици. От Япония донесох нещо много българско, което по-добре да беше се родило в България, но аз съм българка и където и да се намирам, винаги България ще бъде номер едно за мен, споделя тя пред kafene.bg. Стремила съм се да представя всички райони на България и шевиците. Самата изработка ми отне една година. Започнах я на специална дата, 3 март 2014 година, и я завърших на 9 март 2015 година, където се наложи, порашири границите на България, така че съм взела малко от гърци, турци, македонци, сърби и румънци, за да може шевиците да влязат в картата. Естествено, формата на картата е запазена, не си позволих своеволието да върна България от преди няколко века, макар че ми се искаше, коментира Ирен Ямами.
Главната й цел е да издаде тази карта с шевици под формата на книга, с цветни илюстрации и описание към всяка шевица, схема на бодовете и дори с символика и предназначението й. Вижте, стремяла съм се всеки район да бъде представен и шевиците да бъдат на мястото, откъдето са, но трябва човек да се съобразява и с размера на платното, и с броя на бодовете, така че да може да събере всичко, което би следвало да бъде там. Димитър Бербатов е включен в топ 50 на играчите, играли под ръководството на сър Алек Фъргюсън в Манчестър Юнайтед. Класацията направи английският всекидневник Daily Mail по повод завръщането на шотландеца като треньор на стадион Олд Трафорд. Фъргюсън ще е наставник на отбора на Великобритания и Ирландия, който ще се изправи срещу сборен тим на останалия свят, ръководен от Карло Анчелоти. Daily Mail пусна в обратен ред първите 10 от топ 50 на играчите, подвизавали се под ръководството на сър Алекс от поемането на Юнайтед на 6 ноември 1986 година до оставката му. Номер 50 е Робин Ван Перси, а номер 41 е Димитър Бербатов. Ние имаме взаимоотношения и връзки с всички и всичко. Нашето ежедневие постоянно ни свързва с различни хора в различни ситуации. С някои се срещаме само веднъж, с други за определен период от време, а с някои се свързваме за цял живот. Ако искате да разберете какво влияние оказва хората, с които общувате, каква е вашата мисия и смисъл в взаимоотношенията ви, в правилната връзка ли сте и здравословна ли е тя? И най-вече, как да намираме време за любимите хора? Заповядайте в Когиталност, всичко, което е. С водещ Жасмина Папа Киряко. 28 ноември, събота, от 18.30 часа до 20.30 часа. Повече на сайта на BBR Фондация. BBR Foundation и BBR TV набира певци за създадения певчески хор. Ако обичате да пеете и смятате, че имате талант, или пък просто желаете да вършите нещо забавно и полезно през свободното си време, пишете на имейл office@bbrfoundation.com. В имейла посочете името си и телефон за връзка. Репетициите на хора се провеждат в Луд Грин. Български ноции са шедьовър, от който почерпи вдъхновение самият Джон Галиано. За неповторимото усещане за женственост, съвременната световна мода и българския традиционен почерк, вижте следващите кадри.
Припомняме, че Hotspot очаква ваши кадри. Изпращайте снимки, кадри или кратък разказ на актуално at bbrtv.co.uk или на сайта на телевизията. Няма ограничения в форматите на материалите или кадрите. Наградите от нас! Здравейте, скъпи приятели от Великобритания! За мен е огромна радост да ви поканя на най-големия български коледен събор на острова. На 19 декември с моя фолклорен квинтет и прекрасната певица Нели Петкова ви очакваме в Лондон, в Селби Център, за да отпразнуваме заедно коледните празници в духа на българската традиция и много музика и настроение. Повече информация може да получите от медийните партньори на събитието BBR Лондон и вестник Будилник. 19 декември, Лондон. Очакваме ви. Това подготви за вас екипът на Актуално. Останете с програмата на BBR и предаването Творецът в мен с една литературна среща с Георги Господинов. Слънчева седмица и ползотворни дела. От мен Теменушка Мулова, бъдете здрави!